Историята на кукерите започва в най-мрачното време на годината, когато хората вярвали, че границата между живите и света на нечестивите духове е най-тънка. За да прогонят тези зли сили, които носели болести и глад, и да гарантират настъпването на пролетта, мъжете обличали гротескни, страшни костюми от кожи с маски и рога. Тези одежди ги превръщали в полухора, полузверове, стражи на общността. Ключов елемент в ритуала са тежките медни звънци, чанове, които кукерите носят на кръста си. Чрез оглушителния и непрекъснат звън, те изпълняват основната си задача – пречистване на въздуха и прогонване на всички демони от селото, като същевременно с шума си събуждат заспалата земя. След прогонването на злото, кукерите преминават към ритуалния театър на плодородието. Техният водач, царят, символично оре земята и изпълнява ритуална сватба или сеидба. Тези действия са магическа прокоба, която гарантира, че през идната година ще има богата реколта, здраве и продължение на живота. Накрая, дружината обхожда всички къщи, внасяйки звъна си във всеки дом, за да го благословят и пречистят от всякакво зло. В замяна на тази магическа услуга, домакините им дават дарове, символична жертва за осигуряване на берекет и здраве.